в момента в университета цари атмосфера на страх, на отделни хора, които изразяват своето лично мнение, се оказва систематично натиск с цел промяна на техните виждания. Обичам предателите и клеветниците и преследването. Може ли да обясни господин Адамов честата смяна на обслужващите банки на университета? И има ли някакви облаги той? На Величко Адамов не му пука от упреците и не вижда нищо лошо в това, че е доста богат. Вярно ли, че сте най-богатия ректор? Вярно. Преподаватели и студенти в Стопанската академия обвиняват ректора, че задължавал студентите да си купуват неговите учебници. В противен случай нямало да си вземат изпитите. Повечето учебници ги подписват. Никой не казва задължително да си го купиш, но има преподаватели, които ги подписват учебниците. Помагалата задължително трябва да си ги купува, защото се работи с тях, а от помагалата също се късат и тестове, с които предават се курсови задачи и така неща. Или ги използва контролните. Тоест този учебник повече не е използваем. Да. Само веднъж. Още 90 младежи са в потока на този студент. Парите необходими за комплект учебници са около 150 лева на човек за семестър. Тоест, само от една специалност печалбата на семестър е 13 500 лева. Ректорът обаче се чувства несменяем. Не се притеснява нито от министъра на образованието, нито от политическа партия. Този министър много си го обичам и си го уважавам. Висшата атестационна комисия отказва да даде научна степен доктор на икономическите науки на Величко Адамов с мотиви, че преписвал произведения, създадени от други автори, без да ги цитира каквато е практиката. Министерският съвет назначава проверка и потвърждава становището. Ректорът Адамов е уличен за плагиатство от френски автор Жорж Депаленс. Книгата е "Финанси на предприятието", издателство Сирей, Париж, 1974 година. Всички учебници са една компилация. Ти не можеш сега цял свят нещо измислено преди 1000 години да кажа, че това е. Учебници, от които е установено, че Адамов е преписал в своите учебници принципи на корпоративните финанси с автори, американските автори Брейли и Майерс. Вместо да се напънат да работят, толкова енергия да пишат донос и да клеветат. И докато академичната общност в Свищов се притеснява дали ще запази работата си, един ректор безнаказано се хвали с парите и поста си. Имам всичко, имам много любов около мене, имам страхотна академия.